Много е хубаво. Много е хубаво чувството, че получаваш рано или късно още едно такова признание за това какво си дал за българския спорт. Без спортния тотализатор спорта не мислим в България. Нямам какво да кажа повече. Просто без него спортът е умрял. Не доза, много късмет трябва. Защото и късмет отива при подготвените най-вече. Никога не съм си замислял, защото не съм от... Просто не играя. Може би ще да ги даря нещо, ще да направя нещо за спорта.